Чистотата на въздуха е особено чувствителна тема за жителите на Стара Загора и намеренията на свещовска фирма да изгради цех за производство на олово предизвика остро недоволство. Площадката, предвидена от инвеститора, се намира на 800 метра от квартал АПК. Хората започнаха да събират подписка. Вълна от недоволство се надига и в социалните мрежи. Решени сме да стигнем до край. Ако е необходимо и магистралата, ето, нали виждате. Два квартала тук, надявам се, че от центъра ще наподкрепят. Ако трябва, до София ще стигнат колите, докато дойде Борисов. Нали, да наур, той реши проблема. Никой не иска. И събират подписки сега за да няма, да не е тук. Още през лятото на миналата година община Стара Загора изрази отрицателно становище до Регионалната инспекция по околната среда и водите спрямо предварителната информация, предоставена за намерението за изграждане на цех за преработка на олово, в което се казва, че в региона не се генерират отпадъци от олово и създаването на преработваща инсталация е абсолютно недопустимо. Няма как да сме съгласни с подобно нещо, защото знаете, че от години Стара Загора тегне едно напрежение в гражданите за чистотата на въздуха, за откъде идват замърсяване и така нататък. Напоследък сме подобрили всичко в показателите чист въздух и сега ни се сервира някакъв завод, който е потенциално опасен. И в предварителното писмо, което сме пратили, и сегашното становище сме категорични, че не одобряваме да има подобен цех на територията на Стара Загора. РЗИ Стара Загора от една година провежда по искане на РИОСВ Стара Загора, провежда консултации по отношение качеството на информацията в доклада за ОВОС, където наблюдава дали има вредности в почва, въздух и води. Цялата преписка във връзка с злободневната тема в града е изпратена в Министерство на здравеопазване и експертите от Министерството ще излезнат със становище по казуса. От Регионалната инспекция по околната среда и водите в Стара Загора отказаха да говорят по темата преди общественото обсъждане на доклада по оценка на въздействието върху околната среда. То ще се проведе на 10 юни от 11 часа в община Стара Загора.